Хайде, хоп. Канибал. Чакай, кажи как хвърляш да се отворя да остане да го сняга. Обаче, ще го еде. Еде, лапта го е. Само те лъжи. Дамата. Те ходят... Само те лъжи. Дори съм ходил специално. Ти Има кога и си музей. Кога Преди си 4 години. Тук има много хора, които... Сега ще видим дали еде кребеш. Ето момченци. Дай. Там защото няма лов. Тук е пълно с браконери. Ово на заден. Не иска ли сега да дойде малко? Тук